Аз играя Stumble Guys. И тази игра мисля, че е най-трудната, не съм играл от много време, така че да почваме и да цъкаме. Ето, цъкнахме. Играта Stumble Guys е много яка и вие трябва да я пробвате. Всички трябва да пробвате. Играта съм само преди, но после штрих. Имам само това човече, където ме най-якото. Спечели там от колелото, така че започваме само да заредя тук. Ето. И са, нивата са много лесни. Има и трудни. Ще играем това. Добре. Добре, айде. О, what? Баси. Якото. Трябва само да победим. What? Та игра баси якото. Иначе хора, да ви кажа нещо за малко, може да пусна сега телефона, защото съм направил едно нещо. Ето ми нас тук. И ние загубихме, но това не е проблем. Нека да натискаме тук. И сега, нека да играем една реклама. Чухте ли, хора? Ще играем една реклама, за да спечелим едно нещо. Ще видите сега. Чакайте. Айде. И сега имаме 40, вау. Пакет от натурални билкови масла. Пак реклама, хора. Не знам колко какви са тези реклами. Плъчех за реклами, но Stumble Guys има реклами. Така че, хора, само да направя едно нещо. Да видя той колко на писмото, какво ми е писал. Да. За средства. Така че, хора, да ви кажа само едно нещо. Stumble Guys е най-яката игра. Само искам да ви покажа едно нещо. Няма да приключи още 5 епизода, така че да почваме с втори опит. Само 5 опита имаме и приключва видеото. Това може би са най-малкото ми видео, където си има най-малко минути, защото другите са 500 000, не знам, да. И така че да чакаме както преди малко, нали? Айде. Кое ниво са е? Дано е full straight. Нивото. Йоу, падна са най-трудното. Дето е на име Гичив. Едно с това така на име, но е най-трудното. Да ви кажа, не е много яко това ниво. Защото тук много хора са губили. Това ниво много хора са губили. Много на какво съм, така. Аз всяко оборъщя. А така. Тук е почва най-трудната част. Ние паднахме, йоу. Тук малко са... мина. Само направя едно нещо. Само чакайте 5 секунди да направя едно нещо. Чакайте, хора, защото искам да направя едно нещо. Айде, пак се връщаме. Но ние пак загубихме. И имаме още някакво опита. По принцип малко ми е трудно да игра, хора, да ви казвам, когато държа телефон. И нека пак да чакаме тъпите реклами, нали, хора? Мисля, че после екрана на видеото ще видим. Ето. И сега има пак 40 и може би не са още не.
Да видим колелото. И съм чакай. Добре. Още малко и колелото са готово. И ще видите какво представлява това колело. Време за опит 3. Само до 5 пъти сме. Още 3 пъти и наблизаваме края. На последния опит аз много се старая. Казвам ми нещо, но старая. И няколко пъти може така да ви остава. Така че хора, това ниво е най-трудното. Така че чакайте. Сега за малко пак ще стая, защото тук е много трудно. През това време не искам да ме гледа тук какво правя, тук хора да ви казва не ми се отгледа, защото тук буквално всеки рунд губа. Да, както винаги. Всеки рунд. Минавам първия, но другия не. И чакайте хора, и бяхме на косъм, но повтаряме, аз малко се джина телефона е така. Така че хора, мен това много не ме кефи. Вие така гледате тъмнината. Така че реших да ви покажа едно нещо, да ви кажа едно нещо, където може малко да ви се хареса. И аз минах нивото. Но сега почва най-трудната част, където на мен не ми се харесва. И така че може пак да видиш тази част. Още колко на време сме минали. Това е финал. Мисля, че това е финал. Казват, че началото е трудно. Но няма да се случи да не намерим колелото. Потиш се здраво, дишаш тежко. Хора, да ви кажа нещо. Гласувайте за giveaway, който аз ще продавам Тимур с Тъмпългайс и карчи. Да и покажа ли какви карчи. Само чакайте да ми кажа какви карчи. Тези карчи по-скоро giveaway ще бъде, хора, giveaway ще бъде за Покемон. Тези неща са Покемон и те са най-яките. И така че може да гласувате, така че сега време да почваме да видим първо колелото още малко. И падат ли са 500 такива, събойните се наричат. Ние сме милиардери. Така че ето, почваме пак. Чакайте само да видя. Чакайте да направим нещо. Един клип, който май ще проработи. Може би да, или може да не. Не работи така. Съвсем така. Що не работи така? 900 минути остават. Мисля, това е края на епизода. Само да минем последния род, който бъде леко труден, както казах, и няма да бъде як. What? Какъв е толкова смет? Видяхте ли нещо? What? Това съм бас видял. Ето. Май не сте видяли нищо. Бачи ето беше. Но ние загубихме. Мисля, това да е края на епизода. Да се видим пак утре. Хора,
Само искам да ви покажа едно нещо, където преди да направя това видео, искам само да ви покажа нещо мистериозно. Вижте колко коронки имам, вижте колко трофеи и вижте колко такива имам. Видяхте ли? Ако сте видяли, абонирайте се, лайкайте и ще се видим пак на други епизод, където ще правим колелото и хората могат да участват в гивауея, който се бързи за покемон фигурката и за това. Само да ви кажа едно нещо, пада много яко, това пада на този дракон на крилата, така ще трябва да си ви изгубят сами, много са лесно се изгубят. Ако сте малки, погледнете сигурността си, така че абонирайте се, лайкайте и от мен